Трите прасенца. Живяла някога майка прасе с нейните деца три прасенца. Децата на майка прасе били вече достатъчно големи, за да се отделят от майка си, която трудно откривала храна за всички. Една сутрин, след като прасенцата се събудили, майка им казала: „Мили деца, вече сте големи и е време всеки да тръгне по своя път и да открие своето щастие в живота си.“ Тръгнали трите прасенца, всяко в своята посока, която е избрало. Първото прасенце срещнало по пътя си човек, който носил слама, и помолило човека да му даде от нея, за да си построи къща. Човекът дал на прасенцето, а то се постарало да построи красива сламена къщурка. Вървяло второто прасенце, а то срещнало човек, който носи много дърва. Помолило прасенцето човекът да му даде от дървата си, колкото да си направи своя къща, за да има къде да живее. Човекът бил с добро сърце и дал на прасенцето, за да си построи къща, която искал. Прасето с голямо старание построило своята къща от дърва. Станала чудна къщурка. Третото прасенце, докато вървяло, срещнало човек, който пък пренасял тухли. Спрял човека и го помолил да му даде от тухлите си, за да си построи къща, за да има къде да живее и то. Човекът видял, че прасето има нужда от къща и му дал от тухлите си. Както своите братя, и третото прасенце с много труд построило къщурката си. Минало се време и покрай къщата на първото прасенце минавал Кумчо Вълчо. Забелязал вълкът сламената къщурка и отишъл до вратата. Чук, чук, чук. Почукал на вратата с голямата си лапа. „Има ли някой тук? Отворете!“ извикал вълкът. „Аз съм Прашчо и живея в сламената къща“, отговорило прасето. „Тръгни си, не можеш да влезнеш вътре. Моята къща е много здрава“, продължило да убеждава вълка. „Сега ще проверя дали твоята къща е здрава, Прашчо. Ще духна няколко пъти и ще разберем.“ Духнал вълкът веднъж, духнал втори път, духнал трети път и сламената къщурка се разлюляла, а сламата се разпиляла и Прашчо останал без къщурка. Изплашен, че вълкът ще го хване, прасенцето се затичало да открие братчетата си. Стигнал до къщичката на второто прасенце. „Моля те, братко, отвори ми. Вълкът издуха моята къща. Твоята е по-здрава. Нека да остана да живея при теб“, помолило прасенцето своето братче. „Разбира се, нали сме братя, влизай при мен, добре си дошъл.“ Минало се време, а Кумчо Вълчо търсил прасенцето къде ли е се скрило. Вървейки по пътя, стигнал до къщичка от дърво. „Ах, каква красива дървена къща! Ще почукам, за да видя има ли някой в нея“, казал вълка. „Чук, чук, чук! Има ли някой вътре? Отворете прасенца, че сега ще издухам къщата ви.“ „Няма да отворим, вълчо, тръгвай си. Не можеш да издухаш къщичката ни, здрава е“, обяснявали прасенцата. „Ей, сега ще проверя аз дали е здрава тази къща.“ Духнал веднъж, духнал втори път и на третият път дървената къщурка се разпаднала. „Видяхте ли, че успях?“ попитал вълка. Докато той се радвал, че е развалил къщата на прасенцата, те тичали да стигнат до къщата на своето трето братче. „Молим ти се, братко, приюти ни. Лошият вълк издуха нашите къщи и останахме без дом“, молили двете прасенца своето братче. „Влизайте, братя мои, разбира се, че ще ви приема. Вие сте моите най-близки приятели.“ Вълкът тръгнал да търси къде ли са се скрили прасенцата. Вървял, вървял и стигнал до една красива тухлена къща. Тук трябва да са се скрили. Те си мислят, че са скрити, но ей, сега ще издухам и тази къщурка, ако не отворят сами вратата. „Чук, чук, чук! Отворете прасенца, иначе ще издухам къщата ви“, заканил се Кумчо Вълчо. „Не можеш, вълк! Къщата е много здраво построена и няма да успееш да я разрушиш.“
Нека видим, сигурен съм, че ще успея. Та нали успях на другите прасенца да им разваля каштурките? Обяснявал доволно вълка. Ето, духвам първи път. Духнал, но къщата не се разлюляла. Духнал втори път, а къщичката отново стояла неподвижно. Духнал много силно трети път в опит да я разруши, но къщата била толкова здрава, че единственото, което успял Вълчо, е да остане без въздух. Видял на покрива комин. Казал си, че ей сега ще влезне през комина и ще стигне до прасенцата. Само, че те били толкова умни и когато видяли, че Вълчо се качва на покрива, сложили един казан с вода в пещта и зачакали кумчо Вълчо да изпада от комина. Спуснал се вълкът през комина и паднал право в врялата вода в казана. Целият се изгорил. Извели го прасетата навън, а Вълчо си взел поука, че повече не би правил така да разваля къщите на прасенцата, които с много труд построили своите домове. Така трите братчета прасенца заживяли щастливо и спокойно, че Вълчо повече няма да ги безпокои и е научил своя урок, че не трябва да върши лоши неща на другите, защото сам може да пострада. А сега, мили деца, спокойна нощ!